всички, аз съм Аркиплеер БГ и това видео го правя за да ви кажа, че започвам да снимам в YouTube, ще качвам клипчета на различни игри. А, може и ви да предложите някои игри, ще ги дръпна. Може би не всички ще са купени, повечето може би са кракнати. И ето тук има няколко игри. На тях определено ще снимам на Team Fortress 2, на Garry's Mod, на CSGO, Insurgency, може World of Tanks, Dota 2. Може би няма да снимам, защото не съм много добър на Dota 2. Alien Isolation ще направя поредичка, на Soma също. И двете игри не са купени, защото няма пари. И това са отделни въпроси. Left 4 Dead може би може да направя с някой друг приятел поредичка, не съм сигурен. Може и на Euro Truck Simulator. Може би и на Speedrun, но не съм много сигурен за нея. И ако искате някоя друга игра, може да пишете долу в описанието. Определено ще снимам на GTA 5, но не знам кога. В момента събирам пари за нея. Ето, събрал съм 76 цента, пък ми трябва 40 евро, тъй че не знам кога, дано на Коледа да има намаление. Ще си вкарвам пари в Steam, ще се постарая да си купя играта и да цъкаме онлайн, синглплеер, всякакви глупости и така нататък. И това беше всичко за това видео и до следващия клип.